Флашмоб в градския транспорт в София организираха и днес от движение обществен натиск. За втори път протестиращите организират официален бойкот в транспорта в столицата заради поскъпването на билетите от лев на 1,60 лв. От 1 юни. Организаторите днес окупираха студентската линия на автобус 9-4, който се движи между Орлов мост и Студентски град. Вътре протестиращите опънаха плакати с надпис «Гражданско неподчинение» и раздаваха флаери, нарисувани като банкнот от 1,60 лв. С лика на кмета Йорданка Фандъкова. Ние днес освобождаваме за гражданите линия 94, за да пътуваме не гратис, а за да демонстрираме политическо действие и да покажем на общината, че утре е времето, когато се събират, и е време най-късно утре да отменят това безумно решение. Безсрамно е увеличението от 1,60 на билетчето в София. Само с лайкове по Фейсбук не става. За да променим нещата, трябва да действаме на терен и да блокираме, да протестираме, да показваме нашето несъгласие и да принуждаваме хората, които гласуват такива решения, да ги отменят.